И така, добро утро, скъпи приятели от Китната Родопи планина, планината с душа. Ние сме в комплекс Извори, Средногорци. Ето тук е Штъркелчето, тук е река Арда, ето я. Вижте, ето е река Арда и Средногорци. Ето го, вижте как е звучно в Родопи планина. А това е. По нас всичко е зеленина. Тук е просто прекрасно. Комплекс Извори, Средногорци. Комплекс Извора, Средногорци. Айде, живи здрави от мен.